se pojavila grupa perkusije Balkanika. Първа награда в раздел Забавна музика, соло-вокално изпълнение, трета възрастова група, бе отличена Мария Красимирова Велкова, сол Саво Сава в град Пирдоп, преподавател Марияна Върбанова. На конкурса музикални награди Антим Първи, през ТВ и радио Виз Виталис. Моля господин Делян Денев да връчи наградата. Мария ще изпълни песента I Will Always Love You от филма Bodyguard. Thank you.